Уважаеми дами и господа, когато виждате много нещо, което съм казал от миналото, сега ще го обясня последния начин. Сега. Относно този тип проект, който съм го обяснил, винаги взимайте по нещо, което е символично, но не всеки път, поне на 100 дни един път, но гледайте да е естествено. Но най-много да ви кажа, че ако всеки се взима тук накрая, няма да има естествена флаура, нарочно поставена, да е интересно и красиво. Така че не дейте взимайте от парковете пръчки, но ако взимате пръчки, взимайте всяко нещо, за да ви е ценно, поне в парк след в София така. И в другите паркове, и в гората по този начин. Да ви кажа защо. Всяко нещо, което е паднало, примерно не свърх емоционалност, емоция и така нататък, и така нататък, нещо отрицателно, което бих се досели. Противоположно на това, което казах психологически, това ще го кажат и хора, учители. Сега. Казвам го, защото уважавам хората отпреди. Това е. Знам, че много хора се страхуват от общо, спрямо националната сигурност на знанието на една държава, спрямо останалите държави, като съм един или повече хора. Аз съм го застраховал, като подкрепям хората според плаващото нормално, исторически назад-напред развитие. Сегашен момент, днес сме 27 ноември 2021 година. Това, което исках да кажа, дори да се взимате по нещо, примерно, дори да е нещо малко, правете го по начин, по който да е символ спрямо хората с икономиките, които могат да възвърнат някакси нещо отпреди, или ако това е предостатъчно спрямо изчисленията, да се вложи на друго място, но винаги да бъде символично. По този начин ще ви кажа, да ви по-лесно. Всичко добро. И от благородяването на дървета също, без да ги режете, да ги унищожавате, по някакъв начин да се подкрепи и хората, които са израснали по правилния начин, правилните разсъждения, здравето на човека. Относно ехото, кой какво мислял, защо мислял, просто аз не го мисля и винаги гледам да се развивам по правилния начин. Психологически за здравето, всичко добро. Относно една пръчка, примерно. Това, което съм казал, аз нарочно не вземам нищо психологически. Това е брусовата градина. Всичко добро.